В момента се намираме на полигона на Втори национален събор по металодетекции Копринка, Казанлък, хотелска база Роза. 2011 година разполагаме с металодетектор Bristol LTC64X версия 2 с намален звуков праг, изключен заглушител в режим на дискриминация, ръчен земен баланс, който сме настроили чрез потенциометри грунт файли и грунт радали. Виждате останалите настройки на металодетектора, дискриминатор 3, тона макс, диск depth 8, диск level 5, фреквенции макс, волум макс. Това са настройките на металодетектора. Показваме, че металодетектора е балансиран към земята. Това е в режим на ръчен земен баланс, който сме задали чрез потенциометри грунт радали и грунт файли. В режим на автоматичен режим, зона 1, металодетектора отново е балансиран към земята. Виждате. Сега ще покажем двете детекции в двата режима. Тук имаме железен пирон, силно корозирал железен пирон. Ще покажем, че металодетектора е в режим на дискриминация. Виждате, отхвърля този железен пирон, докато ако, например, изключим дискриминацията, той ще се засича като цветен сигнал. Включваме дискриминацията и виждате, че този пирон, железен пирон вече не се засича. Но казваме, металодетектора е балансиран към земята. Сега тестовата монета, с която ще правим теста, е малка монетка. Това са 10 евроцента. 10 евроцента с диаметър 19 мм и те ще бъдат поставени в първия отвор на полигона. Почвата е глинаста, влажна почва. В принцип е много сбита почвата, много е твърда. Голяма плътност е. Виждате, първият отвор е на дълбочина 25 см, навътре той е около 7 см. Вземаме монетката, поставяме я вътре в този процеп. Така, монетката е вече в процепа поставена и сега ще покажем детекцията и от металодетектора. Вземаме отново металодетектора и показваме самата детекция на тези 10 евроцента. Металодетектора, виждате, е в режим на дискриминация. И отново показваме тази детекцията на тези 10 евроцента. Сега изваждаме монетата от отвора и показваме, че без нея металодетектора не засича нищо тук и че той е балансиран към тази почва. Отново слагаме монетата. И показваме отново самата детекция. Ще покажем също и от друг ъгъл. Най-напред изваждаме отново монетата от самата дупка. Монетата сме извадили и отново показваме, че металодетектора е балансиран към почвата. Поставяме монетата. И виждате отново отчетлива детекция на тази малка монета от 10 евроцента. Това беше в ръчен режим, сега в автоматичен режим. Отново казваме, че уредът си е в режим на дискриминация и отново демонстрираме самата детекция. Изваждаме отново монетата
И отново показваме, че в автоматичен режим уреда е балансирана към тази почва. Слагаме отново монетата. В режим на дискриминация сме.